Здравейте, аз съм Шерл Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Roblox Doors, където ще играем новият апдейт, The Hunt. Преди това обаче да се случи, аз и Монстъра ще реагираме на трейлера на новият апдейт, така че Монстър, е готов ли си? Не. Браво, пускам. Да видим. Вали. Ама разбира се. Искам да видя повече наградки, аз в шкафовете. Това ме интересува. Обратно броене. Ново мазя... Видя ли чудовището? Не. Очите му светнаха. После ще върнеш да поправиш. First Edition? Ще има още? 3.15, моля? Ау. Май стайте ще са по-големи и ще са 15. Тъй като е монстър е сляп, нека му покажа чудовището, което аз видях. Оп, ето го. Как го видя това, аз гледах към вратата. Е, кьоров ли си, то светна? Тук му като светне, то... На късо гледайте, хора, много неща им светят. Добре, еми да преминаваме към играта. Преди обаче да изгледате епизода, счупете лайк бутона, ако искате като цяло поредицата на Дорос да се завърне. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Айде, монстре! Така, чакай сега. Давай да не бързаме. Нека огледаме. Хубаво, много прашно. Някакво мазе сме. Да, много е прашно. Значи виждаш прахта във въздуха, ама не и светещите очи, брат ми. Да. Вау. Добре, стой! Какво има насам? Намерих ключенце. А! Искам аз да го видя това ключенце. Какво е това? Някакво стък... Пари! Стъклино, не знам какво е. Кружка е това. Що не може... Как ще е кружка? Чакай малко. Кружка? Наверно е кружка. Добре. Наверно е кружка. Айде мисля, да отключим първата врата. Има гардеробче. Shift. С един бутон е било винаги на всички клякам. Игри. Може да не тръгна таймера! Сега се жив, така клякам. Добавям време. За тебе съм. Така. Това за тебе съм. Тебе остана. Чакай, тук. Това е анаболка. Ти ми я взе, сега тичаш бързо и ти свети. Много сме бавни, много сме бавни. Бързо намери следващата врата. Добре, не го използвай. Хей, пич, това е за дъне на улица. Не ми викай пич, не знам. А, къде... идва нещо. Гардероб. Идва. Влизай. Чакай. Умря. Как умря? Излязе. Мозре, ти си не андерталец. Така. Искаш ли да рестартираме, докато не е твърде късно? Аз мога Пич. Да го фърстран на чакай! Искам да видя. Аз не ще върне, аз забравих, че прави това. Искам да видя дали ще си направя първия трън сам. Успешен. Мале, не знам колко време имам. Знаеш какво, пия едната... 50 да секунди. Ката. Какво да ти взема? Шампулката. Взех ти я? Мале, тоя се спална пред мене! Тоя светещия се спална пред мен. 42-а, идва някой. Не! Още един се появи! Ева се. А те тук са по няколко, виж, и червен, и зелен. Да, мен червения ме уби. Защото аз излязах с зеления, защото си мисля, че имам време да изляза и да... Виж го тоя, виж го тоя, изчезна. Слендър мен е до тебе и мина през него, ти не знам за какво говориш. Минус 40. Така. Гръмна чупят миш. Се. Идва. Да, той идва! Проблема е, че нямам време! Имаш. Въй, те не спират обаче. Ма това е Пия. Било елементарно, глупости. Ох. 37-ма. Мале, млъкни. Просто при. Пак идва нещо. Ауч! Има ли лав човек в стата? Да, знам, който ме убива и ми изпива кръвта лека по лека. Какво прави тоя? Е, задържа се и предния път го направи. Не, че виждам, дето знаеш колко е бъгнал при мене. Добре, не знам колко време имам, но трябва да го увелича. 34. 14 секунди. 13.
12. Брой! 11. 10. 9. 8. 7. 6. Мъртъв. Идва изрод. Мъртъв. Времето свърши. Да. Излез. Какво става? Какво се случва? Айде, нула. Какво стана? Брат, някакъв гигантски череп ме подгони и ме изяде. Оле, майко, добре. Това е по-трудно, отколкото изглежда. Тия неща как ги натиснеш, колко една минута ли ти дават? Оставям те сам да умреш и базикам се. Не мога да изляза, а, чакай. Първи рунд стигнах горе-долу до средата. Средата? Е, това не е зле. Просто трябва да, не трябва да гледаме по шкафовете. Това е много грешно. Поред мен, поред. Ако намерим Speed Boost, е доста полезен. Да, де, но както видя в началото... Добре, така. Аз отивам за ключенцето. Чакай! Нали? Да. Взимам всичко живо от тук. Само пари имаше. Ако ако има ампула, е моя. Не ти да дам. Моя си. Бах ти, мизерника! Не стига, че умря. Не стига, че... Ама аз бях забрал какво прави чудовището. Айде, добре, газ. Дърпай ръчката за бонус време и мръс на газ. Брат, цъка шифта, понади бе. Ампула. Давай, тичай, не спирай ти. Чак като свърши на единия тогава. Идва чудовище. Не вдускам, бе, олигофрен! Уцелява спок. Мое зеш. Излизай, давай, газ. Защо не ми каза, че има изрод пред мене? Аз мисля, че знаеш. Мале, ти си много сляп. Така. Бързо. Се потия. Появи се. Ще идва ли? Не. Давай. Да бе, на газа съм ти, бе. Добре. Минус 43. Още... Идва лошко. Никой не идва. Тогава ще обидна така. Не знам на къде сме. Червения беше тук. Ще проведа тази врата. Брат, не ги... Аз почти умрях. Пазнах дупка! Умря! Проверяваме още врати. Василе? Да! Отваряй рандом врати. Да, знам! Въй, за малко! Отново, най-добрия приятел си имам аз, който се хвърля в асансьорни шахти. Ой, този човек умря, защото падна. Време. Височко. Бързо. То беше гата и тъмницата вътре. Добре, защо има такова нещо? Майната ви. Няма... Мале, той е изрод, почти ме уби, брат! Да ви на монстра да нацели асансьорна шахта. Идва. Та знам! Зелен чуци, който не яде, червения ще го изяде. Айди, излизай. Бързо, нямам време. Една минута. Една минута ще е добро време. Бегай, бе! Много се запали. Има пред тебе щепсел, така че... Та, знам, търси обаче... Просто, давай, имаш време. Аз давам, но... Минус 35, а ти до... Коя трябваше да стигнеш? До 0! Да, то се появи пред мен... Той е пред мен, блъскам се в него! Даде, затова побързай малко. Той ме следва! Е, да, затова внимавай. Мъртъв си. Не съм! Няма да ти изкарва от шкафа. Не, тук не изкарва от шкафовете, ако не забеляза. Е, това е тъпо начин. Аз просто си делал това. Така, айде. От 15 пъти ли ще дойде, бе, ей тия прат комбо между това. Влезе в него и почна да се лашка. Въй. Добре, минус 33. Една минута имам. Прах! Тук май ще има... Няма нищо. Няма. Ей, тука ти преди умря. Ето тука, не отивай на тия напред, защото мога да е асансьорна шахта. Оп. Давай. Така, минус 30. На едно кръв съм. Буквално съм на едно. Спокой. Ще умра. Не, няма. Виж го. Той ще вея си седи. Просто си ти е приятел, че.
Ама аз не искам такива приятели! Това е за компанията, бе, брат, спокойно. Бах ти, неприятната компания. О, не. Ай, кръвта ми не се регенерира. О, не, отдал обаче. О, време! О, виж, тоя път... Така? Да, плана е просто да не бъркаш в кафовете. Много се забавяш, ако бъркнеш. Млъкни, млъкни, млъкни. Оле! Трябва да мълча, за да го чуваш, че идва. Не се регенерирам! Трябва ми регенерация! Има ли въобще? Не знам. А, тук е много тъмно. Нямам търпение да паднеш в шахтата и ти. Нямам търпение да не падна в шахтата и аз. Добре, намери ако го. Ако няма номер, има шахта. Айде. Ключ. Ключенце, найс. Нещо чук да тича след мене, между другото. Няма нищо за теб, на моят екран поне. Минус 23. Ампулка. Ампулка. Добре, надявам се да ме хилне. О, не, той се появи отново, брат. Той се появи! Знаеш какво ще изпия ампулата? Пи. Хилна ме! Добре, ампулките хилват, значи трябва да ги търсим. Значи ампулите са много важни, добре. Да. А ти ще го минеш, човек, то... Аз съм професионалист, нали? Аз не знаех, че ще има такива глупости като шахти, аз иначе ще да съм с тебе въобще. Ехехехе! Ама кога се прави? Явно аз съм тестово позайче. А сяде? По-скоро плъх. Аре бе. О, не, надолу е! Долу беше. Еми, не знаех! Мале! Върви надоле, надоле, надоле. Колко надолу бе! Ето, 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 тука толкова стига. Така ли не чидва поне да лутна? Така! Още съвсем малко обаче дали ще ми стигне времето! Мисля, че ще ти стигне. Много зависи колко ще ме забавят. Зависи колко ще те бави, да. Добре, спря да ме бави. Колко време имам? 50 секунди. А, имам бе. Достатъчно. 15 е любимото ми число. Брат, в началото беше по-трудно. Защо сега е по-лесно за теб, ей? Просто старах професионалист. Да не, говоря ти в началото съм... Самите стаи бяха по-трудни. О, този още е тук, видя ли му краката? Да, виждам, аз му виждам и главата, защото виждам през стените. Така... Кючета. Колко време? 25 секунди. Аз съм риб. Върви, върви, върви. Чакай. Среща има такова... Няма, бъде, умирам, умирам, нямам време. Имаш, имаш, имаш. Ако има чудовище, стата мисля, че спира да тече време. 13 секунди! А, не, ръчка! Е, ми е, няма ръчка. Търси. Ръчка! Тук трябва да има! Ош у ръчката! Не давай на човека да убия, влизай в шахтата! Ле! Оле! Мале, че ти вързам. Мале, че ти вързам. Дой има ключ. Тесет! Брат, искам и аз да играя, защо? Че трябваше да падна. За тебе, за тебе, за тебе. Видях, видях, видях. О, не. Давай, минус 6 пред теб. Идва! То аз ще вляза. А, тук не го виждам хубаво обаче. А то се задържа пред другия шкаф. Айде, минус 6, минавай го. Давай, давай, 20 давай, секунди. По ръчката. 5. 4. Няма време. Няма и ръчка. Нещо се чупи зад мен. 3. Няма ли ръчки? Няма ръчки. 2. Ето я! Ръчка! Хвани тая ръчка! Едно! Какво е това? Мога не да знам, го купя за 100! Гигантска колба. Да. А, обаче това не свърши! Да, да имаш няколко отбивания най-вероятно. Какво става сега? И сега май си отиваш обикновената игра. И започва наистина трудната част. Хайде! Минахме го! Така да аз! Не си го минал, бе! А, моля? Влизай. Давай, skip intermission, skip intermission. С какво говориш? А, то трябва да пусне смърт. Ти на моя кран седиш пред вратата и чакаш нещо. А, това ли беше? Да. Бах ти елементарното. О, какво е това? Не знам. Щупихме врата някаква.
И даде някаква различна. Се паркирахме в хотела. Само че аз виж какво имам. Две колби, но нямам хелт. Защото малките изроди ми изцедиха животеца. Е, спок, аз съм на твой хелт. Как, така ли? Да. Ау... Но нямам колба. Буквално съм по-зле от тебе. Така. Аз може и да изпия голямата само за да се хилна, между другото. Не знам, чудя се. Тя нали имаше няколко отпивания, така че що не изпиеш? Голямата има няколко. Нали каза, че отпи? Не съм. Пих едната, аз имах две преди. А, еми наче еф. Добре, така или иначе няма да си даваме зор сега. Нека отпия от нея. Олеле, Гери, колко съм бърз. Добре, олеле, бърз ще ме пребе, защото аз съм бавен. Защо не скъпиш сега? Защото съм почти на фул хелт. Тази колба е златна, брат. Имам още една, не бой се. Не да можеш и да дропваш колбички. Еее. Кажи, ако намериш лепенки. Да, да, споко, споко. Айде към стотната стая. Че съм много наранен. О, милия той. Дай да цункам да мине. Е, само да ти кажа къде да цункаш, защото... Ааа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  Добре, до сега нито едно чудовище колко е спокойно този рън. Не бой се, сега защото го каза и ще дойде най-страшното от всички. Нали? Аз забравих какви чудовище има тук между другото. Е, как ми взе парите пред мен? Айде, лепенка, и тя хилна по-малко отколкото... Чакай, тук има друго. Лошо. Васе, не гледай, не гледай. Да бе, видях. Аз видях без да съм влязъл в стаята, само по звукът се сетих, че... Аз го отворих. Василиш, чакай ме. Чакам те. Аз пак съм на малко. Пак съм нещо. Монстър, чакай, тук има шкаф. Няма нищо. А, чудовище. Гледам към земята, просто следя ти стъпките. Ама, намери си такова, бе! Аз мисля, че такова очно чудовище, бе. Що не казвам? Не, бе, то спък. Давай напред. А, между другото, брой стаите, брой стаите, че да не забравим. 16-та. 16, добре. Лепенка. Тук може да има лепенка. Чакай, монстър е пауза, трябва да отида до туалетната. Не мърдай. Стой, че ще се напикае, стой. Една секунда. Чадо хекса пикае. Сега. Ще се напикае. Да му отворя ли вратата, да му е тъпо? Джингъл белс, джингъл белс. Джингъл ол да уей. О мани, ин да найт. На-на-на-на-на-най. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Мяу. Еба, този човек опикава кенефа, бе. Какво ме зяпаш? Ям! Абе ти ядеш ли, бе? Нали ще опикаеш? Трябваше да отделяш неща от организма, не да вкарваш допълнително. Айде. И двете. Аре, лепенка, познете на този човек, бе. Нямам. Мечтата ми е да си сложа лепенка на газа. Монстър е. Не виждам нищо. Бъди моят очен водач. О! Помислих, че паднах и аз някъде. Аз къде си, мазето, бе? Мазето. Намирам се в мазето. Бич! А! Добър ден. Аре бе? Аз как да се пазя от тази боболечка, като съм на едно? Тук няма нищо, брат. И от другата страна нямаше нищо. Е, как така? Ей, тук. Ето го. Изкъде? Аз забравя какво търсим по принцип. Не, ще те репортна. Къде сме? О, намери го гошкото, дето се опитваше да ме убие. Аз съм изгубен. Ето бе, насам. Остре, къде си? Брат, изгубихме се в мазето. Ето насам е вече. Това път го нацелих. На къде бе? Добре, че ми светна. И на мен, защото пак се загуби. Арде! Ох, бе! Кацна по мен, Васили, не мога го намеря, ще ме убие. Ох, и на мене ми кацна, аз си помислих, че си ти се обърнах и си изкарах къла. Мале. А, идва. Идва. Тошумир. Ще го гледам право в очите, ето го. И аз го гледам право в очите. Минам. Тербес усойница. Няма нищо тук. Почивка.
А, дай да лутнем за хилчета и такива работи. Да, търси навсякъде, внимай за паяци, въпреки че то... Еми, ако ме хване паяк, аз съм мъртв. Точно един паяк. Дай аз да ти ги отварям тогава. Добре. Ето лепенка! Къде? Втория шкаф. Опа! Това е едно голямо нищо ме хюна, ама пак по-добре отколкото да съм много нашъл. Сега ще намеря още лепенки. Ама, казах ти, аз ще ти ги отварям. Не мога да те търпя. Е, добре, умри аз тогава. Парите, ей. Е, ти сега всичко ли искаш? Да. Или живота, или парите. Предпочитам живота, добре, там си. Така, мръдни се! Няма. Мале, то колко ста има... Тук ще има паяк, гаранция. Къде отиде, бе? В другата. Кавказ. Няма, няма. Там лутна ли? Не. Не смея. Не смея, милия той. Курано то хапе паяк. Аха. Аз имам още една колба. Тополите... Не си ми взел нищо. Ай, тука нещо свети. О, сигурно има ключ. Ключето. Да. Ай да не ми влизаш в екрана. Ай ми скинката, бе. Добре, взех ключенцето. Чакай, последно. А, трябва ти да ги отвориш, защото наистина ми мирише вече на паешко. Да ти мирише? Няма. Ама... Аре, стига да влизам в мен, опитвам се. Ти влизаш. Така, айде мърдам, нататък. Мърдам, за да не съм в тебе, ти мърдаш после в мен отново. Внимавай. Няма да. Добре. Мяу. Мяу. Стига си мяу, кълбе. Мяу. И тук, надолу. 24-та стая. Чакай аз да ги броя, да че... Да картината... Е, тия дори картина нямат. Запалка. А, дай за мен. Вземи си, бе. Къде? Той я взе и вика, вземи си. В ръката ми, какво искаш? Като връщи сега вземеш. Ай сега, помниш ли на къде сме, а то другата няма такова. Давай насам. Другата няма, ама може да я отворим, за да видим кой има в нея. Не, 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 не. А, ти не купи май шперц, като почукме. Нищо не съм купувал, то май нямаше магазин. Е, тъпо. 27 око. О, пи пак ме удари, бе! Абе, те нямаше те знаете, защо ми пиеш демичи? Харесай си шкаф. Ето този. Кво идва? Окчото. Така, влизаме. И излизаме. 29 към 300 сме. Герико, как ще прерови? Трябват ми хилчета отново. Така, преполовихме. Ме, почнах на нула почти. Еми, защото почва от моята кръв. Ми ти на кадърни да беше спил колба. Аха, да бях, да се беше хвърля от... Ето тук сега. От тук. Аз откъде да знам, че ще ме хилне? И че ти ще почнеш от нулата. А, това ми изкара кола. Ай, чиваме. Леле, това го забравих. 34, имаме... чакай, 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 чакай. Имаме възможност да лутваме много. Да, да. И там има шкаф. Внимай да рефлеш! Внимай да рефлеш тази там врата, но тука сме. Чудовище! Влязох. Мале, аз влязох на косъм. Влязох на косъм. Чудовище при очите. Еми има. Никога не е било. Да бе, да, просто сме забравили. Айде към 36-та. Е, правилото беше, че няма чудовища. Добре. Като има очи. Еми... Чай се, аз съм забравил какво. Правим тук вече. Просто бягаш напред. Е да бе, просто бягаш, ама... Е, го и нашето момче. Само че е без колата ся. Ся е, тича просто. Жалост. Добре, казвай ляво и дясно, да не забравиш. Защото някой може да пропусне. Да ми на подмаста, ти ще трябва кажеш. Вау, напред. Напред. Явно така... напред. Пак се кляка. Напред! Хей, да чуваме. Чуваме, чуваме. Гей, да не те плясне някоя ръка без да искаш, че... Умря ли? Да, минах през огъня. Ти почти успя ми изписа. Стигаме, брат, ти веро ли се спъра като кон? Огъня никога не ми е бил демидж до сега, защо? Как никога винаги е бил демидж? Никога не съм поемал демидж от... Минах абсолютно правилният път, по който всеки път минам, човек. Никога не ми е бил демидж. Салам алейкум. Не, мисля, че просто са направили вече огъня да ти бие. Преди не, просто не е. Винаги е бил демидж. Никога не ми е бил демидж, човек. Преди минах през него как си исках. Е, аз ти казвам.
Така, еми. Не, не, човек, то тия скапаните очи. Защото аз отварям първи вратите и ми седиха. И аз просто едно леко допира мога. Я и заминавам веднага. Аз не знам за къде бързаше. Така, 40... Оп. Пич, мързеше ме да дава максимално надясно. А. И просто реши да мина възможно най-към центъра. Мързеше ме да обикарам. 48... Тук вече би трябвало всичко да е чил. И... 50. Така. Тук... Чуваме изрода. Нека лутнем. Добре, поне ще ми записваш, вместо да снимам книгите. Добре. Така. Само, че ще ми бъде по-трудничко, защото съм сам. И не съм го правил от колко месеци вече. Не знам. Поне 8. Ето го изрода се засили. Така. И... Нашата битка започва. Звезда тройка. Да, няма как да ти ги запиша със звезда тройка, че. Пишеш текст звезда тройка. А ти е баши се, нали? Ти трябваше просто да видиш кода после. Да, да. Добре, аз ти го диктувам, Стой ся. Оп. Оп. Къде си, Сладур? Тук има ли книги? Няма. Да погледнем в тази част. Да, те мисля, че книгите леко ме издаваха. Не. Как не? Напротив, точка мен идва. Колко книги бяха? Не, качва се, то обикаля, да би... повече. Тук изтървал ли съм? Със сигурно си изпуснал една поне. Не, това са май. Не, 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 отиди в началото. Сега ще се върна. Оп, няма нищо. Някак като видим, кога ще прецениш. Еми, сега ще се кача догоре да събера там и ще се върна за това за кода. Или първо да го взема и тогава да се кача. Абе, той е... Реши се сега. Отиде на там, да. Нека се възползвам. Тук няма нищо. Той идва насам обаче. Любимото ми нещо. Читър! Чай сега. Внимавай. Той май от тук не може да мине. Но, не знам. Да, от тук не би трябвало да минава. Ето я и... Последната книга. Как чупа вратата, бе? Ох, изкара ми акъла. И другата книга. И това е. Нямам повече. С някаква книга липсва. Мисля, че бяха... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Бе, бая са си. Кода не беше ли с 8... Чакай. Знака. Не, кода е с 5. А. О, не, тука не мога да мина. Но видях как мога да читна между другото. Не знам какво ще правиш, ама... Давай. Трябва да запазя самообладание. И той да не дойде насам, ако може. Какво прави, бе? Той се блъска, бе, брат. Той стъкна. Знаеш какво? Липсва ми бомбичката, с която можеш да го взривиш просто. Сега ще ти напиша кода и тогава ще тръгна. Така, взимам бележката. Така, влизам в шкафа и ще си запиша кода спокойно. Добре, монстър е, записвай. Да. На първо място е 7. После е 3. 9. 3. 1. Добре. И сега го чакам да се разкара. 7, 3, 9, 3, 1. Оу! Избави два, айде ще те души. Внимавай да не провалиш. Да, той ме видя, брат.
Мяу. Мокни. Умрях. Браво. А, моля? Обърка бутоните ли, бе? What? Добре, едно сърце ми се щупи. А, но... на едно сърце можеш, ако не... Ако ти е първия път, можеш един път да сгрешиш, ако ти е втория път, сгрешиш и веднъж умираш. Аз си го спомня. А този се стъкна на бюрото и не мога мръдне. Чудесно! Пак ми тръгна! Тихо! Е, сега умрях вече. Човек, той се е стъкнал и винаги ще седи пред гардеробът. И винаги ще идва да те души. Мали! Пак е стъкнал. Джиджи, той само ще те души. Не, не, не! Разкара се, разкара се. А, така ли. Тихо! Васе, идва, влизай гардероб! Е, сега умрях! Добре! Мали! То са го направили по-труден. Вече те преследва веднага. Не, аз просто имах бележката и той за това. Ето си го пишем. А, брат, ама не, защо? Не помниш, че преди като вземеш бележката... Също не помня как ставаш. Помня, просто ние бяхме двама, аз ти го отключвах, ти седеше долу и после ръшваше. Да. Мале, как се засили изрода? Еми, джиджи хора! Следващият път ще го направим. Ако искате да гледате възможно най-скоро следващият ни опит, чупете лайк бутона, съвет в един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.